Здравейте и добре дошли в въздушновъзглавници.com. Представяме на вашето внимание предна въздушна възглавница за автомобили Audi Allroad модел A6 C54B. Автомобили произведени в периода 2000-2006 година. Възглавницата е нова, разработена от американска фирма. Има нов ергономичен дизайн, който спомага за лесната инсталация, алуминиеви части, които са гаранция за дълъг живот на възглавницата. Гумата е Goodyear, което също е гаранция за дълъг живот на експлоатация. Интересното при продукта е, че долният опръстен е вече вграден в самата възглавница. Към продукта получавате и горен тампон, горен опръстен и 6 болта за монтаж, както и пълна инструкция за инсталация на възглавницата. За всякакви въпроси относно продукта, неговата инсталация и приложение може да ни потърсите от контактната информация от сайта. Благодарим!